Здравейте, аз съм Тото. Аз съм Станко, обаче ми е много дълга косата и сега ще се отгледам да видя дали ми е добре. Това е Thunderground и тази седмица, миналата седмица по грешка отразих събитията за този уикенд. Така че тази седмица ще четем лирики на известни български изпълнители. Раз, два, три. Гели Никол, готина и луда. Откачена съм била. Кво ми се надуваш да не съм ти жена? Ще ти покажа кой е шефът на мига. Аз съм много ясно, запомни ме. Така. Припев. Много добре, бе, много добре. О, с тебе няма да съм друга. Такава съм. Това не е заблуда. Не живея за вчера. Готина, яка и много откачена. Влизам като на шега. Sex on the beach, коктейлът на нощта. Затвори тая уста. Преглъщаш канела, но не и гордостта. Това е някакъв референс към онова. Вау, колко сте вайрал. И 2015 го пееха. Айде да си преглъщаш гордостта. Те, брай, 2012 го пееха това. Мога да бъда лимон или мече. Какво ти се пада, тегли си. Късметче! Това е много яко между другото. Лимон или метче. Защото си поръчваш към чая или лимон или метче. Ти си избираш какъв вкус. Не знам, аз съм и лимон и метче. Сладко и горчиво, много чалга. Яката допаря. Респект или шамар. Това е лъчито любимото нещо. Яката допара и яката допара. Сега ще запаля. Сега ще запаля. Яката допара. Яката допара. Сега ще запаля. Я! You've been good. Да, ще бъда много готина и луда. Мога да бъда нежна и груба. Да, това не е заблуда. Той го да казва вече. То, за съжаление или не, се повтаря. Ти на мене даваш припевите се направени да са едно и също български. Аз искам да бъда в припевите. О, с тебе няма да съм друга. Такава съм, това не е заблуда. Кой ще я бара? Да. Кой ще я бара? Кой ще я бара? 6.5 hours later. Кой ще я бара? Това е... Не, по-скоро е. Барай! Всичките пантери ще ти дойдат като котница пред гели. Мяу! Това е моята игра. С един ход ще те размажа. Най-много 2. Да, ей така, само ей така. Ставай, ако искаш, танцувай, заповядай и за нищо повече не се надявай. Бата ме много ми се допика от този текст. Яката допара, яката допара. One eternity later. Яката допара. Кой ще я бара? Но кой ще я бара? Кой ще я бара? Ще бъда много луда. Ще бъда много готин. Яката допара. Кой ще я бара? Ще бъда много луда. Луда. Ще бъда много готина. Луда. Готина. Както би казал Тото. Това е като signature move. Малко се измъчихте. Не се притеснявайте, сега ще се измъчите вече. Следващата песен е на Фики. Is this... Виж как съм писал Is this love. Като this. Защото дисвам БГ Попа, бе. Драго, закусвай сутрин. Не, брат, какво правите до това? Аз не мога да разбера. Coming closer once you tell me. Is this love? You are the reason I breathe. Ти си мой инхалатор. Is this love?
Is this love? Since I met you in my life, I have a new meaning. It's like, is this love or is this really love? Incomplete. Той е 12 пъти. Така се... на мен Is this love? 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 When you are not here, I feel so incomplete. Incomplete. Is this love? I have been searching all my life for a girl like you. I fuck my mom. Дайте такива реднек шегички ще пускам. Това е следващата песен на Венци Павел. Моми 4-3 от Квартала. Много ми хареса, че си избрал такъв underground хит. Момиче от Квартала, защото това не е комерциално дискотеката. Раз, два, три. Раз, два, три. Имаш мек, приятен, лек вкус. Все едно съм в Лексус. Лице като картина. Тяло изваяно от глина. А други са били от село. Няма проблем. Идем от село, мама ви мъсна, моята цел е... Няма значение. Твоят най-голям и лут фен. Ти казвам, имаш да е от мен. Никога не си била кралица на бала, не си видяла Рим и в Париж не си живяла. Ти си някаква сдуха на бате, не си кой знае какво да знаеш, смисъл. В толкова много редове имам чувство, че съм на купон през 80-те. Ами не си била по подиуми, не си била модел, ти си много по-добра. Момиче от Квартала. Ти си цветнокожа, ти си бяла. Момиче от Квартала. Не, трябва да бъде. Ти си цветнокожа, ти си арийка. Истински шедьовър. Десерт преди ордьовър. Ордьовър? Аз не мога казвам да и без това. Верно ли бе? С теб превъртаме нивото, другите са Game Over. Това даже имаше ли има? Не, това не е тъпото. С теб превъртаме... А не, ордьовър с Game Over. Бати, тогава има. А от кифа не копираш, семпл се гримираш, хайлайнер, хайлайт. Една приятелка имаше фетиш. Имаше фашист. Една приятелка имаше фашист. Кецо, обичаш, моите дрехи си обличаш, момиче от Квартала, горда си да се наричаш. А между другото, на това момиче от Люлин, Ани, върни ми случая, не си била модел по подиуми, не си вървяла. Ти си много по-готина и луда. Ти си много по-дора. Легитимно. Текстове.info. Момиче от Квартала, ти си черна, ти си бяла. Момиче от Квартала и 2200 си видяла. Момиче от Квартала. Ще разширя Квартала. Защото няма други като теб. Защото винаги си на първия ред. Защото ти не си изкуствена, ти си изкуство. Не си била модел, по подиуми не си вървяла. Ето пак пише, ти си много по-добра. Постатала мира. Това е единството нещо, което ми звъни напоследък, смисъл. Следващата песен е Криско. Най-големият хит на лято 2016. Дрехите по теб, заложени капани. Питам те, каква магия ми направи? Всеки покрай теб, всичко друго да забрави. Не би имал оклително тяло. Да, жега до теб. Той е под формата на Дарт Вейдър. Жега до теб, жега до теб, жега до теб, като лято в Майами. А знаете ли, че най-топлата точка в България е Петрич? Сърцето ти е ред, сърцето ти е ред, сърцето ти е ред, бейби като януари.
И каква е иронията, че сега наистина е януари? Бягайте кречета при младите момчета. Къде отива бати? Да шора и да шета. Телефона винаги заето дава. Явно си ме блокирала. Ще почне да ухтязи, казвам. Я, това искам да бъде по-пълна песен. А ти си бомба, бомба, аз съм Жили, бонче, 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 ти си бомба, бомба. Той не винаги репира. Това е Оли 23 стайл. А ти си бомба, бомба, нали си, Жили, бомба. Той е едно дрезгаво и мелодично. Дали това любов е, дали това любов е, So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Края на работното време е дошло. Това беше Thunderground, аз бях Тото, това беше Станко. Абонирайте се, коментирайте и харесайте заобщо. Мястото е посткултурната сцена. Това беше всичко за тази седмица. Всъщност искам да поздравя майка ми, която не гледа тези неща. Айде, чао!